Сега на мен се падна изключителната чест да обявя наградата за кралицата на роклите, булчинска мода. Дани и Алекс, тук вече туш трябва да има. Сега дойде дългоочаквания момент. И наградата отива при... Неговото име е... София Борисова! Романтика фешън! Добър вечер на всички. Много благодаря на Мария Бонева и на Code Fashion за номинацията. Благодаря на всички, които гласувахте отново за мен. Миналата година спечелих награда 2019 за същата категория. Тази година тази награда не е честно, трябва да разделя с един млад дизайнер, с когото работя вече 2 години. Завърши с отличен в Академията за мода в Милано и аз съм много горда с нея, защото това, което ще видите, не е само мое дело, а и нейно. Така че бъдете здрави, обичайте се и бъдете модерни. Много ви благодаря, днес е двоен празник за мен, защото освен, че имам тази награда, 24 юни е моя рожден ден. Искам също да благодаря на дамите, които тази вечер бяха с мои рокли. Видях доста от тях. Също така да поздравя една страхотна дама, която ние обличаме и преди, и сега. Тя днес роди. Мария Илиева се казва. На 24-ти има момиче и се казва София. Ей, че готина новина! Да я честито! Благодаря ви от сърце! София Борисова и прекрасната и дъщеря Доротея Борисова са до мен. Здравейте! Поздравления за наградата тази вечер и честит рожден ден от целия екип на Code Fashion TV. Вие споделихте, че вече работите заедно. Поздравления! Ще ми разкажете ли за колекцията, която създадохте специално за наградите на Code Fashion Awards? Благодарим за наградата и благодарим на всички, които са ни подкрепили и гласували. Да, работим заедно вече от горе-долу 2 години. Много по-нови, свежи идеи с световните модни тенденции и още съм много щастлива, че имам такъв помощник и достоен заместник. Колекцията е Natural Touch, специално направена за 2021-2022 и за тази вечер. Много романтична, много нежна, много нови материи, нови кройки сме вкарали в цялата колекция. Разбира се, тук много малка част от нея виждате, но пък романтиката, блясъка, нежността и лекотата на материите са наистина супер нови и иновативни. Булчинската мода е една много финна част от модата като цяло. Как творите в този сектор? Ами когато кажат ми какво толкова в една сватбена рокля, те всички са еднакви, не е така, защото за да бъдеш различен, трябва наистина да следиш модните тенденции, да използваш материи, да бъдеш по-иновативен, да измислиш най-уникалната рокля, когато булките направят своето търсене на рокля, ти да си уникален, различен и да следваш собствения стил. За нас е голяма чест, защото наистина нашите туалети се продават из целия свят. Хората оценяват това, което правим, харесват ги и модерни, са стилни, също време леко секси и съм много щастлива, че наистина ревютата ми в чужбина имат голям успех и фурор. Още веднъж поздравление от нашия екип и се надяваме скоро да направим още съвместни събития. Разбира се, с удоволствие. Вие сте страхотни, обичам ви.